Здравейте отново, уважаеми зрители от Орчово и Вода в Панагюрище. Точно в този момент домакините от Оборище в своите зелени екипи излизат на терена. Техният съперник, гостите от Беласица, вече ги чака на него. След първите 45 минути, интересен двубой, два сериозни пропуски за двата тима. По едно попадение в всяка една от вратите. Прави впечатление, че ще има смяна в състава на Оборище, Панагюрище. Ще бъде интересно кой ще напусне игра, но пък новото име на терена ще бъде Георги Георгиев с номер 27 на гърба си. Очакваме и съдиите да излязат вече на терена на 20 и на двамата. Иначе вече са готови. Очакваме да видим, разбира се, и кой ще бъде футболистът, който ще напусне игра за на Оборище, за да влезе на негово място Георги Георгиев. Ето ги и съдиите вече излизат на терена. А те са Георги Иванов, главен арбитър, и помагат му Мартин Венев и Виктор Кокоянов. Игра за на Оборище Панагюрище ще напусне на Иван Георгиев, по това, което виждам. На негово място Георги Георгиев. Всеки момент предстои да бъде обявена и смяната в състава на зелените. Ето, официално Георги Георгиев заменя Иван Георгиев в състава на Оборище Панагюрище. Има тази промяна как ще се отрази на състава на домакините. Набързо ще премина и през съставите на двата тима, по една смяна в всеки от тях. За домакините от Оборище Панагюрище играят следните. 11. Стилиан Георгиев на вратата с 73. Иван Великов с втори номер 3. Станислав Георгиев 6. Даниел Чушчев на 7. Георги Кралиев 9. Христо Кирев 11. Капитанът има Георги Нетов 16. Венци Гурков 18. Богомил Христов 72. Васил Тачев и влезлият на почивката Георги Георгиев с номер 27. За тима на Беласица Петрич. На вратата Кирил Георгиев, пред него Марин Георгиев с трети номер, Симон Бюджиев с 6-22, Валентин Костов. Нека обаче видим първо тази атака за Беласица Петрич, която изглежда доста опасна. Възможност за тима на Беласица, страхотно спасяване на Стилиан Георгиев, след което и съдийски сигнал на Георги Иванов за това, че футболист на Оборище останал на тревата. Продължавам с състава на Беласица. Валентин Костов с 22, Аспарух Шамкалов с 7, 5, Мартин Русков, 20, Марти Тълшанов капитан на тима, Патрик Попов с 9, Живко Димитров авторът на попадението за Беласица през първите 45 минути с 8 номер, Йордан Тодоров с 14 и влезлият по средата на второто полувреме Кирил Киров с номер 17. Той пък замени Иван Иванов, който получи травма през първото полувреме. Както вече казах, интересен двубой се получи през първите 45 минути. Определено отговаря на определенията дерби и на очакванията за интересна среща. Сега възможност за Беласица. Валентин Костов спечели доста терен. Сега интересно центриран от страна на футболистите на Беласица. Справиха се обаче на защитниците на Оборище.
Имаше ли нарушение там в полза на оборище? Точно така, маркирано е такова срещу Христо Кирев. Станислав Георгиев сега с на топката. Топката бе пресечена от Спарухошан Калуф. Сега меко подаване в предни позиции. Добра игра от страна на Челушев. Това подаване в предни позиции на Немина. Беласица овладява топката. Борище като че ли поне от към преса действа една идея по-пасивно през на вторите 45 минути. Ще видим дали така ще продължи двубоя. Има ли засада? Тук маркирана е такава на Кирил Киров. Гинетов, дали ще достигне до тази топка? Нямаше как да се случи това. Сега сериозен удар тук получи на Станислав Георгиев. Нарушение маркирано в полза на оборище. Жълт картон за голмайстора Живко Димитров. Има какво е и състоянието, разбира се, на Станислав Георгиев. Доста сериозна болка получи той. Все пак ще се изправи футболиста на оборище. Георги Иванов направи забележка на щаба на Беласица в тази ситуация. Георги Нетов загуби топката. Нетов. Временно оборище с човек по-малко. Ето, връща се вече и в игра Станислав Георгиев. Междувременно Гурков такова по левия фланг. Принуден да навърне назад. Топката е върната още по-назад към Великов. Той към контузения преди малко на Георгиев. Подаване за Георги Нетов. Добра игра на Нетов в първия момент. В крайна сметка топката му бе изчистена от Симон Бояджиев. Борище с атака по дефланка. Получи се рикошет и ъглов удар в полза на домакините. Щатният изпълнител Георги Нетов за топката. Нетов сега центриране в тъхзато поле. Възможно за оборище. Топката преминава буквално на сантиметри над на гредата. Прекрасна възможност за влезлият на почивката Георги Георгиев. Този прехвърлящ удар с на глава можеше и да изненада на Кирил Георгиев на вратата на Беласица. Сега ще последва жълт картон и за Станислав Георгиев. Той като че ли си го върна за нарушението преди малко от страна на Живко Димитров. Размених си по едно много грубо на нарушение, по един жълт картон за Живко Димитров и на Станислав Георгиев.
Шамкалов кара топката в игра към Марти Телшанов. Отново Шамкалов комбинира с Русков топката. Бе избита в странично хвърляне от страна на Станислав Георгиев. Претенция от страна на домакините от Оборище, че е имало и симулация в тази ситуация. Сега нарушение в тяхна полза срещу Тачев. Двете седмици сега ще се наложи да нас поговорят с Георги Иванов. Искри прехвърчат тук. Продължават разправиите в началото на тези втори 45 минути. Продължават неразбориите. Двете седмици са привикани при Георги Иванов. Разговори на Георги Георгиев с Богомил Христов. Нарушение в крайна сметка в полза на Оборище. Няма по-сериозни последствия за някои от футболистите. Сега обаче загубиха футболистите на Оборище на топката, като че ли малко повече от нужното се разсеяха в тази ситуация те. Русков. Продължават нервите. Този път Русков и Георги Георгиев се изпускат нервите. Ще има този път някакви официални санкции от страна на Георги Иванов за някой от футболистите. Жълт картон за футболиста на Оборище, жълт и за този на Беласица, на Русков и Георги Георгиев с официални предупреждения. Доста нервно начало на вторите 45 минути и за двата отбора. Шамкалов междувременно ще има възможност да центрира. Прави го, пада футболист на Беласица в наказателното поле. Претенциите му за ДУСПА не са уважени от главния арбитър. След което маркирано нарушение в полза на Беласица, което навлече гнева на феновете на тима от Оборище. Добра възможност за тима на Беласица да отправи центриране в наказателното поле на тима на Оборище. Забави се доста това изпълнение. Ето сега и него. Да разбъркване в наказателното поле. Топката е в мрежата на Оборище, но е маркирано нарушение в полза на тима на домакините. Нова порция разправи. Бързо изпълнена топка. Спряна бе играта обаче от главния арбитър. Не позволи тази бърза атака за тима на домакините. Пратена топка напред. Има ли нарушение в полза на Оборище? Точно така, маркирано е такова срещу Тачев.
Много се накъса играта през второто полувреме. Много нерви, много нарушения, доста картони видяхме от началото на втората част. Дано не продължи по този начин в обоя, защото иначе двата отбора направиха страхотно първо полувреме. Момил Христов сега. Хубаво подаване. Грешка нам в отбраната нам на Беласица. Тук може би трябва да има картон и нарушение в полза на оборище Панагюрище. Няма маркирано такова. Георги Нетов сега по десния фланг. Георги Нетов ще успее ли да центрира преди топката да напусне очертанията на терена? Удар от вратата в крайна сметка. Друга стрела, бе, Кирчо! Георгиев сега вкарва топката в игра към Шамкалов. Той продължава в средата на терена. Измъкнаха се от пресата футболистите на Беласица. След което Станислав Георгиев успя да избие тази топка. Битка тук и нарушение от страна на Георги Георгиев. Той трябва да внимава, защото има и жълт картон вече. Русков комбинира с Шамкалов. Кирил Георгиев с топката. Праща я силно в предни позиции. Странично хвърляне за тима на Беласица. Богомил Христов успя там да пресече и да отнеме тази топка. Страхотна игра от страна на Богомил Христов. Сега подава за Стилиан Георгиев, който се забави малко и изрита топката напред, където Георги Георгиев я овладя. Не задълго обаче. Марти Тълшанов контратакува за Беласица. Възможност за центриране от десния фланг. Топката е избита в ъглов удар от Даниел Чаушев. Ъглов удар в полза на Беласица. Йордан Тодоров ще центрира. Центриране в наказателното поле, справи се там Тачев на близката града. Втори опит, вече на далечната града е центрирането. Топката овладяна от футболистите на Беласица. Опит за изстрел от страна на Кирил Киров влезлият през първата част на футболист. Все пак всичко се разминава пред вратата на оборище. Аут. Ще вкара топката в игра Стилиан Георгиев.
Обаче остана във владение на оборище, след което на Георгиев я изкара в аут. Грешка сега в състава на гостите. Възможно за оборище Панагюрище. В наказателното поле вече се развиват действията. Греда! Греда за домакините от оборище. Георги Нетов овладява сега. Възможности за Богомил Христов в наказателното поле. Ще успее ли да центрира? Подава на Георги Нетов. Той праща топката в наказателното поле. Справиха се футболистите на Беласица. Прекрасна възможност за Христо Кирев от състава на оборище. Топката обаче срещна левия страничен стълб на вратата, пазена от Кирил Георгиев. Междувременно Беласица контратакува. Страхотна игра в защита на оборище. Топката обаче остава в владение на гостите. Кирил Киров сега комбинира с Шамкало. Шамкало центрира в наказателното поле. Добра намеса там на Стилиан Георгиев. Двобоят продължава да бъде доста интересен, въпреки нервите в началото на втората част. Георги Нетов сега не успява да се пребори за тази топка. Добра игра на Христо Кирев. Успя да отнеме топката, след което, щях да кажа, я загуби, но било извършено и нарушение срещу на футболиста на оборище. Богомил Христов сега тръгва да атакува. Грешно подаване, възможно сега за Беласица. Справиха се там обаче футболистите на оборище. Отново Богомил Христов, подаване към Георги Нетов. Тази топка бе пресечена обаче от Симон Буяджиев. Доста вдигнаха оборотите последните няколко минути двата отбора. Талшанов сега комбинира с Шамкалов. Даване към наказателното поле на оборище. Справиха се там футболистите в зелено. Този пас на Васил Тачев бе пресечен. Все пак странично хвърляне в полза на оборище Панагюрище. Богомил Христов сега. Опит да намери своя капитан Георги Нетов. Топката обаче не мина. Беласица вече атакува. Добра възможност. Влезе в наказаното поле. Шутът обаче премина по край гредата. Много добра възможност иначе за има на Беласица Петрич и в частност автора на единственото попадение за на гостите Живко Димитров. Христо Богомилов сега. Богомил Христов, прощавайте. Сега хубаво диагонално подаване към левия фланг, където е Венцислав Гурков. Той комбинира с Георги Нетов. Георги Нетов има възможност да се надиграва един на един. Търси пространство за удар. Удар на Георги Нетов. Топката преминава по край страничния стълб на вратата, пазена от Кирил Георгиев. Доста интересни минути. През тази втора част две възможности за Беласица. Видяхме и две такива и за състава на оборище Панагюрище домакините. При едната топката дори срещна гредата. Богомил Христов сега. Страхотна игра на полузащитникът на оборище. Ще успеят ли да задържат топката футболистите в червено? В очертанията на терена. Не успя Шамкалов. Кремен Лиев сега ще вкара топката в игра. Прави го. Възможност за оборище. Там нямаше никой в наказателното поле. Опита се хитро Христо Кирев да измъкне тази топка. Не успя да го направи тук. Това трябва да бъде жълт картон.
задължителен картон в тази ситуация. Спиране на контратака. Ще има жълти картони, най-вероятно и за щаба на Беласица. Жълт картон дава на Георги Иванов, ако не се лъжа, на Саша Симонович в тази ситуация за реакцията му. Продължават споровете. Марти Тълшанов с Георги Иванов. Беласица сега атакува Шамков, праща топката към наказателното поле. Опитва се там Георгиев да си отвори пространство за изстрел. Отнета му е топката. Контрадействие за оборище. Георги Нетов е опасен в такава ситуация. Опит да намери Богомил Христов. Шамков там е заел доста добра позиция и успя да достигне първи до топката. Бояджиев сега изная се топката най-после в предни позиции за Беласица. Русков. Отново Беласица във владение. Марти Тълшанов. Възможност за центриране. Ето го и него. Не бе добре изчистена топката. Тя остава в полза на Беласица. Георги Нетов сега комбинира с Тачев. Отново Нетов. Страхотна контратака се очертава за оборище Панагюрище. Георги Нетов сега с топката не успя да я овладе. Мартин Русков успя да го притисне достатъчно и да му я отнеме. Сега за Беласица. Добра игра тук на Мартин Русков. Успя като на шега да премине през целия отбор на Беласица и да отправи изстрел, който обаче бе блокиран. Центриране в наказателното поле. Там на далечната града бе Йордан Тодоров. Не успя да достигне до топката Йордан Тодоров. Илиан Георгиев забави се с изпълнението, сега комбинира с Станислав Георгиев. Отново Станислав Георгиев. Ще успее сега в средата на терена от двете деветки да владее топката. Възможно за Беласица. Топката преминава по край градата. Много-много близо бе на Патрик Попов. Успява в сблъска с другата девятка Христо Кирев в средата на терена да отнеме тази топка. След което да отправи изстрел. Тъглов удар в полза на Беласица. Възможно сега. Заспаха за момента защитниците на оборище като чели. Силно подаване. Ако Георги Нетов успее да овладее тази топка, ще стане много опасно за Беласица. Все пак справи се там Марин Георгиев. Не задълго, защото оборище отнема топката. Подаване към Георги Нетов. Възможно за Георги Нетов. Забави се за момент капитана на оборище, след което загуби тази топка. Георги Георгиев с топката. Закъсня Христо Кирев в тази ситуация. Сега оборище изглежда доста оголен. Като че ли се поизмориха футболистите на домакините. Възможно за Беласица сега. Шут по посока на вратата. Спасяване нам на Стилиан Георгиев. Георги Нетов сега.
футболист. Но Борище е останал на тревата в наказателното поле на Беласица. Георги Нетов изкарва топката в странично хвърляне. Чили прекъсването е добре дошло и за двата отбора. Изглеждат вече поизморени и двата отбора. Има смяна, ако не се лъжи, в състава на Беласица. Смяна в състава на Беласица. В игра влиза Атанас Чепилов. Атанас Чепилов, той заменя голмайстора Живко Димитров. Висеше и с жълт картон Живко Димитров. Центриране сега в наказателното поле, бори се там Тачев. Спряна играта. Спряна играта. Футболист на Беласица остава на терена. Да видим каква е ситуацията с футболиста на Беласица, да не се наложи още една принудителна смяна. Да видим. Междувременно Станислав Георгиев е отново на терена. Зад има на Оборище. Той получаваше медицинска помощ край тъча. Изправи се в крайна сметка Валентин Костов. Силно подаване. Георги Нетов ще овладее топката. Прекрасна възможност за Оборище. Подаване към Тачев. Тачев ще влезе ли топката? Това е гол! Георги Нетов за Васил Тачев. Тази комбинация носи втори гол за Оборище Панагюрище. Оборище 2, Беласица 1, второ попадение на Васил Тачев. Сега вече се чака и бърз отговор от страна на Беласица, защото няма чак толкова много време до края на срещата. Публиката на стадиона Орчо Войвода. Може да бъде доволна от това, което вижда. Георги Нетов за Васил Тачев на два пъти тази комбинация донесе попадение на Оборище Панагюрище. Така играта е подновена при резултат 2-1 за домакините. Нарушение сега в средата на терена в полза на Беласица. Ще има и жълт картон в този момент. Той идва за Богомил Христов. За това нарушение, като че ли за натрупване на нарушения бе вдигнат този жълт картон. Бояджиев към Шамков. Отново Бояджиев.
Шамков е оставен свободен сега отляво. Отново сблъсък на двете седмици. Имаше ли нарушение тук в полза на оборище? Няма такова. Здрава битка там край тъча. Тачев успя да достигне пръв до топката, след което Беласица я овладяха. До този момент, в който това подаване на Марти Таушанов към Марин Георгиев. Не бе точно, не успя Марин Георгиев да овладее тази топка и тя излезе в странично хвърляне. Сега футболист на оборище остава на тревата. Като че ли се приготви и смяна в състава на оборище. Богомил Христов ще не пусне терен от далечната страна. Дали той получи травма и ще бъде заменен? Или на няколко пъти медицинска помощ получаваше и Станислав Георгиев? Тачев сега успява да спечели нарушение в полза на оборище. Стигна първи до топката нападателят и автор на двете попадения до момента в полза на панагюрци. Добра игра сега, възможност за оборище. Турков центрира топката, обаче преди това е напуснал очертанията на терена. Странично хвърляне в полза на гостите от Беласица. Като че ли двойна смяна пък приготвя Саша Симонович. Той има едно прекъсване до края на срещата. Даване към Георги Нетов на фланга. Той успя да овладее тази топка. Влиза към наказателното поле. Възможност за Нетов изстрел на Георги Нетов. Капитанът на оборището на Гюрище. Топката мина над напречната града. Смяна междувременно в тима на оборище на Гюрище. Ще бъде изпълнена тази смяна след... като топката напусна отново терена или има някакво прекъсване. Сега я чисти. Георги Георгиев. Смяната в оборище. Николай Димитров. Той заменя авторът на двете попадения Васил Тачев, който пък получава заслужени аплодисменти от публиката в тима в Панагюрище. Марти Таушанов напуска игра. Марти Таушанов и Йордан Тодоров напускат игра за Беласица. На тяхно място Димитър Иванов и Лъчезар Давков. Оборище от своя страна пък подготвят нова смяна в състава. Доста далеч прати тази топка Стилиан Георгиев.
класата сега във владение. Бояджиев комбинира с Шамкало. Много Бояджиев комбинира в средата на терена с Русков. То още по-надясно. Възможно за центриране в наказателното поле на Борище. Бори се там Атанас Чипилов. Спечели ъглов удар фланговият футболист на гостите. Става на Борище пък Кирил Чупаринов ще влезе в игра. При следващото прекъсване справиха се там защитниците в зелено. Контрадействие сега за Оборище. Много добра възможност да затворят матча домакините. Георги Нетов с топката в дясно. Това подаване обаче много-много смали ъгъла на Станислав Георгиев. Игра ще напусне Богомил Христов. Той също виси с жълт картон. Богомил Христов най-вероятно ще напусне игра и то на носилка. Силен мач като цяло на Богомил Христов. Доста топки отне в средата на терена. Доста борбен. Доста проблеми създаде, така да го кажем, за полузащитниците на Беласица. Сега обаче напуска игра на носилка. На негово място Кирил Чупаринов с 8 номер. Аплодисменти получава Богомил Христов. Другот междувременно е подновен. Малко остава до края на тази среща. Малко време е за тима на Беласица да успее да вземе нещо от това гостуване. Шамкало сега с топката. Мира с Бояджиев. Праща топката в средата на терена. Центриране от десния фланг, доста далеч, но там обаче не се ориентираха добре на домакините. Ще последва ъглов удар за Беласица. Инфарктни последни минути на този двубой. Един изключително важен двубой за развитието на битката за първите места в Югозападната трета лига. Центриране в наказателното поле. Справиха се защитниците в зелени спортни екипи. Сега опит за контратака на домакините. Георги Нетов с топката. Знаем колко опасен в такива ситуации. Топката обаче по време на това подаване бе закачена от футболист в червен спортен екип. И бе отнета. Чипилов сега. Отново той. Комбинира с Давков на десния фланг. Отново Чипилов в наказателното поле. Центриране. Справиха се там защитниците на Оборище. Шут сега. Добра възможност бе това за Кирил Киров. То владя топката на границата на наказателното поле. Имаше възможност да отправи изстрел. Направи го, но я изпрати над напречната града. Георги Нетов сега капитана на Оборище, Панагюрище, остана на тревата. Като че ли ще напусне игра именно той, да видим.
Игра се готви да влезе Кристиан Димитров. Точно така, Георги Нетов напуска игра, на негово място Кристиан Димитров. Напуска капитана на Оборище Панагюрище под аплодисментите на публиката на домакините. А капитанската лента преминава на ръката на Георги Кременлиев. Топка в полза нам на Оборище Панагюрище тук. Кременлиев. Силно подаване напред. Излиза вратарят на Оборище. Стилиано Георгиев праща топката към центъра на терена. Там успяха футболистите на домакините да я овладеят. Кременлиев сега по десния фланг. Има нарушение извършено срещу него. Стана на тревата Кременлиев, след което жълт картон и за Кириакос Георгио. Официално предупреждение за наставника на Оборище Панагюрище. Слав Георгиев за топката. 5 минути продължение междувременно навдига четвъртия арбитър на тази среща. Бояджиев сега за беласица. Спрати топката в предни позиции. Тя овладяна от футболистите на Оборище. Не за дълго. Бояджиев. Шамкалов сега. Отново Бояджиев. Валентин Костов подава на дясно към Марин Георгиев. Даване в наказателното поле на Оборище. Кременлиев ще достигне първи до тази топка. Добра игра на Кременлиев. Дали ще успее да я запази? Нарушение извършено срещу Кременлиев от страна на Кирил Киров. Остана на тревата Георги Кременлиев. След това единоборство изправя се все пак. Слав Георгиев ще вкара топката в игра. Силно подаване в предни позиции. Там имаше само футболисти на беласица. Нарушение. Тук сега от страна на Кирил Чупаринов. Получава жълт картон за тази си изява. Малко остава до края на тази среща. Около 3 минути на надеждата за тима на беласица да успее да вземе нещо от този двубой. Симон Бояджиев сега с силно подаване към Шамкалов. Двете седмици отново. Един срещу друг. Шамкалов срещу Георги Кременлиев. Страхотна игра на Георги Кременлиев. Няма нарушение обаче. След което грешно подаване от страна на беласица. Контрадействие на Оборище. Топката бе просто изчистена в предни позиции. В Петрич, как ще играе 5 минути продължение, бе!
Виктор Георгиев сега за Кремен Лиев. Страхотна игра от страна на настоящия капитан на оборище Панагюрище. Успя да спечели странично хвърляне в своя полза. Опитва се да спечели допълнително време на Георги Кременлиев. Вкарва топката в на игра, след което тя е изкарана от Симеон Бояджиев в ново странично хвърляне. Георги Кременлиев ще изпълнява. Прави го Георги Георгиев. Между двама футболисти на Беласица успя да спечели странично хвърляне. Може би чувате сега и част от публиката на оборище. Ъгъл фудър ли е решението? Точно така, ъгъл фудър в полза на оборище. Ще се опитат да спечелят и последните секунди до края на този двубой футболистите на оборище. Между трима там. Много сериозна битка на тъча. Все пак удар от вратата. Може би последен шанс за тима на Беласица Петрич в тази ситуация. Всички от тима на Саши Симонович се втурват в предни позиции. Георги Кременлиев там овладява топката. Опитва се да я задържи, след което я изчиства на крак на футболист на Беласица. Ново центриране в наказателното поле. Топката овладяна от Венцислав Гурков и в този момент идва и последният съдийски сигнал. Оборище Панагюрище успя да победи Беласица Петрич с 2 на 1, две попадения на Васил Тачев след две асистенции на капитана Георги Нетов. За Беласица точен бе Живко Димитров. Един интересен двубой, в който зрителите можеха да видят и още попадения. В крайна сметка оборище сваля Беласица от върха след победа с 2 на 1 на стадион Орчо Войвода в Панагюрище.